Мнозина възжелаха да върнат се във времето, за да поправят и избегнат свои стари грешки. Обаче забравиха, че пелената, мъглата на забвението, обвива спомените и душите, в телата слезли да забравят кои, какви и колко са тези грешки. Красиво би било, си мислеха, и чистички ще скачат безгрешни, идеални, непорочни, възвишени, прекрасни и с достоинство. А връщайки се правеха и нови, и от старите забравени от същите. Гласът на душата бе нечут от материалните уши, които носеха. Любов и слава, милост и пари, духовен ръст и декари с пръст, безсребрена отреченост и черна жадна алчност се умесваха. Кой жанр избра и коя роля си хареса? А тези от масовката, които са за фон, ще ти помогнат ли да изпъкнеш или ще се размиеш в навалицата, като един от плевелите, в поле от плевели и диворастящи, отнемайки един от друг ограничени ресурси за растеж и за живот? Забравата или тщеславието са виновни за новосторените трупни забежки, грешки, простъпки и издънки в телата холограмно тленни. Душите, отстъпили пред аватарската природа, порода, форма и ограничения, забравят или отказват да се изявят и в стада безволеви и робски блеят и мучат. Решила теменушката да цъфне, обаче видяла цъфналата роза и то с час мигом си променила мнението. Загризали я непълноценност и съмнение и възжелала да си смени то с час формата на гласата и аромата, да може като абсолюта да променя формите, душите и телата, да цъфва сутрин като иглика, по обед теменушка, след обед роза, вечер пък жасмин, без да усвои, научи уроците, без смърт, безсмъртно да се трансформира, трансферно съзнанието си да прескача като бълха в различни форми и тела.